Добро утро в минутите. Малко след 9 сутрешният блок на БНТ продължава с култура. Аз съм Анна Ангелова и съм тук заедно с Даниел Ненчев. Добро утро. Добро утро. В днешното предаване ще си говорим за един нов фестивал за документално кино. Казва се Biting Docs. Само след малко ще поговорим с министъра на културата доктор Петър Стоянович. Освен това ще ви срещнем с артиста Иво Димчев, който е изключително ексцентричен, познат е навсякъде в Европа, най-вече в Белгия, в Западна Европа, където прави изключително интересни перформанси със своето тяло. Той ще участва на София Dance Week, седмицата на танца в София, и ще ни представи своя нов спектакъл. Богато предаване ни очаква днес. Нека кажем само за зрителите, които ни гледат в момента, че предаването се излъчва по БНТ Свят и това издание ще бъде повторено отново в 15:10 часа по сателитният канал. Днес България отбелязва 200 годишнината от успението на Свети Софроний Врачански. Националното честване започва в 9:30 с тържествен молебен в Патриаршеския катедрален храм Свети Александър Невски. Литийното шествие с иконата на Свети Софроний ще започне в 10 часа, а официалното откриване на националното честване е от 10:30 часа в големия салон на БАН. Тържествата продължават на 1 ноември и във Враца. Ето сега, докато гледате този плакат, ние пък седнахме вече на нашите столчета. Виждате колко сме бързи и казваме добро утро на министъра на културата доктор Петър Стоянович. Как сте? Здравейте, благодаря. Справям се. Как се справяте? След 100 дни, вече 100 и колко? Малко по-уморен съм, ако трябва да съм искрен. И имам усещането, че нямам достатъчно време да правя политики в културата, а по-скоро съм затрупан с оборотни неща. Някои изоставени, някои просто от обема, с който се занимава културното ведомство, но и на това ще му дойде време. Кои са ви първите 3 точки, по които действате в момента, приоритетите от тези оперативни дейности? Разбира се, на първо място е подготовката за бюджета за следващата година. Повече от ясно е, че в този сезон сезона на туршиите в културата се измерва с сезона на бюджета. Бяхте казал, че ще искаме всичко, за да ни дадат нещо. Ами така обикновено действа реализма в всички сфери на управлението и на бизнеса. Сложно е, особено при тази голяма финансова дупка и това тежко финансово наследство, което наследи това правителство. Моята амбиция е да направим всичко възможно в рамките на съществуващите параметри. Винаги е лесно, за да останем на темата на бюджета, винаги е лесно, когато имаш много пари, да правиш много инициативи. Предизвикателството е да направиш нещо, когато имаш малко. Как ще бъде представена културата в бюджет 2014? Наскоро чухме господин Станишев, който каза, че в бюджета за 2014 приоритетни ще са образованието и здравеопазването. А културата? Това е решение, което се взима от цялото правителство, начало с министър-председателя. Естествено, на мен ми се искаше културата да бъде сред тези приоритети, но в един кризисен момент като днешния, все пак могат да се набележат не повече от 2 до 3 ресорни направления, в които да се инвестира като хората. И как отстоявате вашата позиция и вашите интереси в случая? Ами устоявам ги до последно. Въпросът ще ги устоявам до последно. Трябва да призная, че имам разбиране от министър-председатели и от партиите, които подкрепят правителството. И пак казвам, че се върнем там, където са възможностите. Не искам да бъда по-оптимистичен, отколкото реализма на този бюджет ми го позволява. Мисля, че поне ще защитим бюджета на ниво на тази година плюс нещо малко, а в рамките на следващата година ще мислим как да пренасочваме вътрешно този бюджет. Кои са тогава тези 2-3 ресорни политики и приоритета, по които... В правителството са образованието. Имате предвид тези. Това е смисъл, да. Добре. Наскоро бяхте в Москва, господин министър, където открихте изложбата Тракийско злато от България. Легендите оживяват в Държавния исторически музей. Какви бяха отзивите и там ли са възможностите? То беше едно доста по-голямо пътуване, даже не е само Москва, но ще кажа след малко и за това другата част на това пътуване. Изключителна изложба. Не го казвам аз, тъй като
за тези стотина дни всъщност завърши финала на подготовката на тази изложба. Каза го на първо място моя колега Медински, министър на културата на Русия. Разбира се, една много широка група от медии и специалисти. И ние в България не сме видели скоро такова нещо, макар да с право да се хвалим, че разбираме от тия неща и можем да го правим. В изложбата участваха и експонати от частни колекции, нали така? Да, от частни колекции и от няколко български музея. Общо 7 спомоществователи, така да се каже, на тази изложба. Най-известните ни златни съкровища, плюс тези на фондация Тракия. Каква беше целта на това пътуване и на тази изложба? Тази изложба, ако вземем сама по себе си, тя е стартирала по идея на нашия посланник в Москва Бойко Коцев и след това е била прегърната от съответните министерства и придвижена до тук. Направи се в изключително кратко време и тук трябва да отдам дължимото както на колекционерите и на управителите на музеите, от които взехме експонатите, така и лично на господин Божидар Димитров и на НИМ, които в изключително неестествено кратки срокове успяха да го подготвят. Работи от чии колекционери взехте? Извън няколкото музея българските, на първо място това е фондация Тракия на господин Бошков. Добре. Видяхме режисьора Стилян Иванов там, на видеото зад вас, което тече и зрителите виждат. Той там представи филм за Орфей, който беше показан. Освен това филм за траките. Как се приехате? Се отзовите? Премиерата на неговия филм на московска територия беше във втория ден и премина при изключително голям успех. За пръв път виждам правостоящи хора в една зала. Изключително се хареса този филм. Руската страна в последната част на подготовката предпочете да покаже филма за Орфей, а не за траките, за да няма повторение в тракийската тема. Иначе и двата филма се зарадваха изключително много местната публика. Добре, говорим за местната публика, говорим за Москва. Да ви питам и за САЩ. Вече готово ли е споразумението с Съединените американски щати за връщане на ценности на културата в България, които са били жертва на трафик? Вървим по великите сили, както виждам. Аз много бих се радвал, ако можем в рамките на този или началото на следващия месец, ноември, да успеем да подпишем с госпожа посланника на САЩ това споразумение. То от наша страна е готово като текст, одобрява се напълно като крачка на Министерството от гилдиите и разбира се от органите на сигурността, което е изключително важно, тъй като по този начин ще затворим една открехната врата, където може да изтича изключително ценен, незаконно изнесен материал от България. Последният ми разговор с посланника на САЩ беше преди около 2 седмици. Имам нейното уверение, че може би до месец ще можем да го подпишем. Тя има упълномощена от американското правителство да го подпише. Успех. Споменахме Съединените щати, а преди това и Русия. Господин министър, какъв е балансът между изтока и запада в културната стратегия на страната ни? Ние сме вече извън времето, когато баланса ни беше диктуван. Тоест имаше псевдобаланс, но винаги бяхме в единия лагер. Между другото, тази липса на задължителност ми направи изключително приятно впечатление и по време на разговорите ми в Москва, тъй като аз не се видях само с моя руски колега, видях се с шефа на Болшой театър и с чуждестранната литература, института. Няма вече задължителността на българо-съветската дружба. Самите те казват, че нещата са вече на пазарен принцип. Ние се интересуваме истински вече един от друг. Както ме питаха, учат ли младите хора у вас руски, както едно време? Казвам им, не учат като едно време, защото едно време аз съм учил, тъй като беше задължително. Никой не ме е питал дали искам. Но сега, след 10 години, как да кажа, спад на интереса към руския, виждам, че обективно има нов интерес към руски език и той вече е искрен. Той е за хора, които, да кажем, искат да правят бизнес в Русия или с Русия, които искат да се занимават с изключително богатата култура на тая страна и така нататък. Тоест, в смислените отношения между две държави са винаги, когато са на пазарен принцип, на реципрочност и на обективен интерес един към друг. Слава Богу, стигнахме с Русия на това ниво и мисля, че това е
честния диалог. Дано е така, наистина. Дано е така. А при срещите си с тези официални лица в Русия, говорихте ли за артистичните акции върху паметника на съветската армия, относно идеите за демонтаж на паметника? Не. Ако трябва да съм искал. По никакъв начин ли не бяха коментирани тези акции върху паметника? Не. Още повече срещите бяха от най-различен калибър, но да ви кажа ли, ако изключим, може би, самия министър, който може да е подочул от някъде, не вярвам новоназначения шеф на Болшой театър или госпожа Гениева в библиотеката за чуждестранна литература да смята, че това е от първостепенно значение. Не, защото пък имаше остри реакции след да, на дипломатическо ниво, вероятно, но сега на културата. Понеже споменахте думата бизнес, каква ще е съдбата на училищата по изкуства, които са към Министерството на културата, и то в контекста на една променяща се образователна стратегия, не само в България, а по света? И ви питам, защото тази стратегия е насочена към бизнеса и икономиката принципно. Там изкуство и култура са слабо засегнати. И още повече, че в момента отпадат часовете по изкуство в училище, което е, съгласете се, притеснително. Ами тук е един междинен въпрос между две министерства. Аз мога за моето да кажа. На мое разпореждане са 23 подобни училища, които естествено имат малко по-специфичен, не малко, ами доста по-специфичен профил от средното училище в България, средно-статистическото. И те са до толкова обвързани с бизнеса, доколкото разбираме въобще културния процес като част от бизнеса, като възвръщаемостта на тези пари, което е проблем в България винаги. Но ако престанем да го схванем като някаква свещена крава, която прави само хубави неща, изкуството и културата, тогава вече може да схванем и тези училища като част от бъдещия бизнес, този на културата. Нашия принцип е да имаме от една страна териториално покритие в България на тези училища, от друга страна концентрация в няколкото основни икономически и културни центъра на България. Ясно е за какво говоря. Хубавото и положителното, което аз стимулирам по всякакъв начин и моите предшественици, разбира се, също, е да привличаме голяма част от абсолвентите на тези училища, от една страна в ансамблите и колективите, които правят изкуство, от една страна и от друга страна в държавната администрация в сферата на културата. Голяма част от тях всъщност продължават своето обучение и в университетите, именно в тази специалност. Тоест, през художеството, пеенето, те не го правят случайно, като случайен трамплин. Това са общо хора, които са избрали тази кариера за живота. Понеже говорим за образование, поставя за или против изучаването на Георги Марков в училищата? Аз лично съм за. Никой не ме е питал до сега дали да се изучава. Не ви питам. Аз лично смятам, че той е един от най-забележителните разказвачи на български език. Един от най-вкусните писачи в България. Аз самия, като пишещ човек, бих бил много за това нещо. Още повече, че той има двояк. Не очаквах подобен въпрос, честно ви кажа, но с голяма радост бих се застъпил за това нещо. Той има двоен смисъл. От една страна, как се пише хубаво. Второ, как се пише актуално, репортерски, журналистически. И трето, как през текста се разбира съвсем друг контекст на тогавашна България. Тоест, той може да бъде и в чисто образователна гледна точка и по история, и по морал, и така нататък. Много добър автор. Ами, да се насочим към цитат от една статия и по този начин пък да продължим и разговорите за бъдещия бизнес. Министерството на културата се изплаши от многото зрители. Министерството на културата смята да промени метода на финансиране на театрите, тъй като не може да плаща субсидиите заради увеличаването на зрителите. Казвате всъщност, че системата за финансиране на театрите е несъвършена. Тя трябва да се промени. Някои от театрите намаляват цената на билетите. Така пълнат залите всъщност, но го правят, за да получат съответната субсидия от държавата. Това го казвате вие. Какво ще направите в тази ситуация? Вероятно, грешката е при мен. Не съм бил доразбран много правилно и сега ще поправя онова, което може би аз съм предал грешно. Имах и онзи ден среща с ръководството на Съюза на артистите, които също ме бяха разбрали по този начин. Добре, значи грешката е при мен. Проблема е следния, да го обясня съвсем накратко. В момента с делегираните бюджети, държавното финансиране на
брой продадени билети. Вие продавате един билет за хикс лева. Държавата след това плаща върху този билет допълнителна субсидия хикс по 3, 4 или 5, дори и повече. Тоест, ако билета струва 5 лева, държавата след това додава 30 лева отгоре, за да може по този начин да финансира театър. И посещаемостта да се увеличава. В един момент обаче, тъй като държавният бюджет е нещо сковано, то няма как да се разгъва напред, т.е. то е една така затворена система, в един момент при голяма посещаемост на зрителите, която аз не мога да не аплодирам, в един момент се оказва, че ако за съответния бюджет за театър са отпуснати, примерно да речем 100 лева, в един момент заради това допълнително финансиране, вие трябва да платите 200 обаче на края на годината. Обаче в бюджета не са предвидени такива пари. И аз самия имам проблем с това нещо. Тоест, ние трябва да помислим, какво правим. За сега, ако се разберем с гилдията, може би ще трябва да направим един компромисен вариант, да засилим малко контрола върху това финансиране да не бъде по някакъв начин използвано, тъй като това се правят понякога едни малки шмекерии, да го кажем. От друга страна, вероятно, аз ще трябва да пледирам пред моя колега, министър на финансите, все пак да отпуснем това допълнително финансиране, тъй като все пак броя посещения в театър и това фактическо развитие на българския театър и неговата и социална функция не трябва да забравяме, все пак може би е по-важно, отколкото непременно да спазим бюджета и буквата. Знаете ли защо е важно това, господин министър? Защо е важна цената на билетите? Защото 70% от българското население няма достъп до сценични изкуства. И ако увеличим билетите или запазим цената, или не позволяваме на театрите и оперите да намаляват билетите, рискуваме просто хората да не ходят на театър. Ние нямаме проблем като министерство, ние нямаме проблем с това колко е цената на един билет. Никога не сме я определили. В смисъл, Кърджалийския театър, примерно, може да работи на 3 лева, нашата опера в София може да работи на 70. Това е въпрос на публика, тъй като има социални райони, които не могат чисто финансово да отговорят на този интерес. Въпросът е друг, но наистина трябва да търсим едно малко по-гъвкаво решение и може би тук аз ще остана по-скоро до мнението на Съюза на артистите и на гилдията. Добре. Нека да продължим разговора, предлагам, с един от проблемите, които може би всички министри на културата през последните 10 години имат, а именно става въпрос за децентрализацията на културните обекти в страната. Ние тук в предаването сме показвали много често откриването, съхраняването, реставрирането на различни обекти с национално и културно значение. Ще работите ли по нови такива и какво ще направите така, че те да станат по-популярни за културен туризъм? Ето така, например, наскоро показахме репортаж за палеонтологическия музей в село Дорково. Дорково, да. Ами, аз на който и да казах за този музей, никой не знаеш. Никой не е отишъл. Ние показахме един репортаж с едни страхотни местни хора, които много му се радват. Музей с страхотна архитектура, наистина. Какво обаче правим така, че повече хора да разберат? Това са два въпроса в един. Започвам от първия, за децентрализацията. Този проблем, за да бъде решен или да бъде стартиран реално, трябва да започне с един дебат, който аз мятам в най-скоро време да започне официално. И то е, когато работим за децентрализация, трябва да сме напълно сигурни и да сме напълно наясно, че съответните общини, градове и села имат възможност да стопанисват, финансират и развиват този обект, както го иска буквата на закона и въобще добрата практика. Това е много опасно и за нас като държава е много опасно и затова искаме да предизвикаме този диалог. Защото естествено, че всяко българско село иска да има опера, два ансамбъла, оперета, симфонията, естествено. Въпросът е, че в един момент, даже когато им дадем, да речем, един реставриран паметник на културата, те го взимат финансиран до някъде и след някоя друга година, когато свършат парите или по проект, или в бюджета на съответната малка община, те казват, нека сега държавата се намеси и да почне да финансират. Ние имаме нужда от финансиране. Ами, нали, това е малко, всеки има своето. Това от една страна. От друга страна, за туризма, това е проблем, който по принцип съществува в България
че с едно малко изключение културата и туризма трайно върват, не кръстосват своята политика, а върват в две успоредни линии. И много рядко се как да ги покриват. кръстосваме, господин министр? Ами как да ви кажа? Това нещо от днешна гледна точка може да стане само с някаква стратегия, която да се направи и постепенно тези две министерства да почнат да приближават своите политики. С обща политика се прави и да се прави долу. Между другото, понеже говорим за стратегия и децентрализация, Габрово вече е втория град, кандидат за Европейска столица на културата през 2019, който има собствена културна стратегия за развитие, 10 годишна, наскоро я приеха, затова сега обявяваме новината. Целта е да се превърне Габрово в притегателен център за независима българска сцена и млади артисти от цял свят, като стане предпочитано място за творчески резиденции и създаване на международни копродукции. Ето някои от намеренията на град Габрово и менеджерите, които се грижат за тази стратегия. Център за съвременни изкуства на името на световно известния артист Кристо, Център за дизайн, Международен център за творчески резиденции, Международен университет за изкуства. А за този център за Кристо ще бъде обявен и международен конкурс за архитектурен проект. Как ви се струва това? Звучи изключително амбициозно. Аз бях през, мисля, началото на август при кмета и неговия екип в Габрово по повод на един виртуален музей, който те искаха да правят. Очаквам все още от тях техните конкретни намерения, но това е една много амбициозна програма. Габрово е не случайен град, нали, българския Манчестър от една страна, като наследник на фабрикантски традиции. От друга страна, наистина с този екип виждам, че има голям мерак да се свършат много неща. Дано да имат успех, каквото трябва от нас. След малко ще имаме новина за подприкритие. Имаме новина за подприкритие. Всеки момент, между другото, ще бъде преустановено прякото излъчване и от парламента, така че отново ще се върнем на територията на БНТ 1. Искам да се върнем за секунди така в края на нашия разговор и на територията на София, за да ви попитаме какво се случва с българския Лувър. Необходим, утопичен, невъзможен? Той трябва да е възможен, тъй като вече е стигнал едно ниво на инвестиции от една страна и на обща държавна политика по отношение на този най-голям бъдещ галерия, музей на България. Вървим стъпка по стъпка. В момента сме в завършителната фаза на двете крила, на бившото МЕИ, които с общи усилия, мисля, че до края на годината бихме могли да завършим. Трябва да се направи по фасада. Обаче говорим за сградата в момента. В дискусията за Лувъра много пъти беше изразена позицията, че се строят сгради в България, без да има стратегията с какво да бъдат напълнени. Какво ще бъде съдържанието на музея? Какви експонати ще съдържа? Имате ли яснота? В момента, в който... и консенсус, между другото, с гилдията, защото тя... Напълно. Аз лично не управлявам този процес. Аз го побутвам напред. Начало на тази голяма работна група от познавачи и експерти стои академик Светлин Русев. В момента, в който имаме предаден вече част от този ансамбъл, архитектурен ансамбъл, ще можем да знаем с какви точно помещения разполагаме, кога ще можем да се отървем от след строителната влага, тъй като там в момента не можем да излагаме произведения, и ще имаме достатъчно време в рамките на няколко месеца до следващото лято да направим този общ експозиционен план. Ще трябва да минем, разбира се, и през едно поредно, надявам се последно обществено обсъждане за привличането на двете големи течения. Българското изкуство и чуждестранното изкуство, което в момента като музей е част от този квадрат 500. А в побутването на този процес, както вие се изразихте, комуникирате ли с бившия министър на културата Вежди Рашидов? Какви са отношенията ви там? Трудно. Той иска да комуникира с мен непрестанно през медиите, но за всякакви въпроси, които са стратегически градивни, нямам нищо против да комуникираме, но иначе маниера, по който той иска да комуникира с мен, не е моя. Гледате ли Четвърта власт с новия сериал на БНТ? Това е новото българско кино. БНТ знаете, че е копродуцент. Онзи ден разговаряхме с мои приятели, че пропуснах и трите досегашни серии, но ми казаха, че мога да си го изтегла, така че предстои ще гледам наведнъж. Темата е много интересна за отношенията между властите, службите, медиите.
Бих искал в този контекст на мисли да ви задам един въпрос. Тя е вечна тема, между другото. Да, вечна тема. Наистина, например, не само в Четвърта власт, но и в творчеството на Алеко Константинов се срещат такива образи. Например, прави избори. Не само Байганю, да, Байганю прави избори. Изписва вестник, също и разни хора, разни идеи. Да, идеята е, че, например, какво смятате за ситуация, в която един човек се ползва от, да речем, всички власти в държавата и упражнява властта си чрез съдебна, изпълнителна, законодателна и дори чрез четвърта власт, медиите и чрез бизнес. Как гледате на този въпрос и на тази ситуация? Това е интересна постановка в изкуството. Рядко се появява в толкова изчистен вид в живота. Но, разбира се, в историята на човечеството имало доста примери, в които имало непрестанно срастване между различните видове власти, което общо взето, меко казано, не е правилно. Но в момента, в който видя как това е пресъздадено в четвърта власт, ще ми е много интересно. Аз и от сценаристът Най-Отицин съм чувал достатъчно за неговите намерения, но много ми се ще да го видя, за да видя как това е представено в едно художествено произведение. Все пак не бива да забравяме, че това не е документален филм. Много ми се ще да е излезъл добър продукт. Добре, господин министър, успех. Нямам повече време за вас. Благодаря ви. Но следващия път, когато има новина, която си заслужава, ще ви поканим отново. Ще се радвам с удоволствие. На добър час. Благодарим за участието. Четвърта власт не е документален филм, но пък много хора биха могли да се разпознаят в него, поне така казаха и самите режисьори. А сега към един друг кинопродукт на БНТ, който вече успешно прекрачи границите на повече от 40 страни и направи България популярна на няколко континента. Сериалът на БНТ Под прикритие получи 10 номинации в първите награди на публиката за български филми и сериали Златна бленда. Под прикритие ще се бори за отличия в категориите най-грабваща история. Това е любовта на Ади и Косама, както и убийството на Косама. За най-добра екшън сцена е номинирана серия 3 Преследване с яхти. Най-запомняща се реплика. Тук в тази категория с думите "Ще те смажа". Извинявай, ако те безпокоя, ама танцори не ти ли трябват? И ние престъпници ли се родихме, Иво? В категория Откритие е номинирана Снежана Макавеева в ролята на Зорница. В категория Най-гореща двойка това са Захари Бахаров и Милена Николова в ролите на Иво и Ади. Фаталната жена на България. Милена Николова в ролята на Ади. Като има... Да, Миленита, но като имаме категория Фатална жена, няма как да нямаме и категория Лошото момче на България, където са номинирани Александър Санов в ролята на Косама, Захари Бахаров и Мариан Вълев, станал известен с прозвището Куката. Само допълним, че това е първото издание на конкурса Златна бленда и в него участват родни продукции, които са били публично представени през януари 2012 до май 2013. Победителите ще бъдат определени след онлайн гласуване между 1 и 31 октомври, а връчването на наградите ще бъде на церемония на 9 ноември 2013. Всички зрители и всички почитатели на сериала могат да се включат в онлайн гласуването. Просто напишете в Google наградите Златна бленда и веднага ще откриете сайта, където може да дадете и своя глас. Ние ще публикуваме и във Фейсбук страницата си. Тази година, нека ви кажем, че за първи път ще се проведе международният конкурс за млади оперни певци на името на легендарната Леа Николай. Вижте репортаж. Мисля, че е нещо, което ще запълни липсата, може би, на уважение към една такава голяма българска оперна певица. Така че аз се чувствам горда, че съм част от този проект на община Панагюрище и че заедно с моите колеги от журито Дарина Такова, Калуди Калудов, Григор Паликаров и нашата гостинка и почетен член на журито Бруна Балиони да бъдем вписани в историята на оперна България.
конкурсът е един добър повод не само за среща на младите талантливи български оперни гласове, не само възможност за всички, у които този формат предизвика интерес да посетят града ни, но и всички ние и жителите на община Панагюрище и цяла България да научим малко повече, да обърнем своето внимание дори и към биографията на Елена Николай. Искрено се надявам в този формат да разпознаем следваща не по-малко известна величина в бъдещата си кариера, подобно на Елена Николай. Конкурс е доста сериозен като регламент. Стремили сме се да направим така, че да популяризираме и българската музика по възможност. Финалната дата за записване е 20 октомври и конкурсът започва от 28 октомври и на 30 е гала концерта с тези, които ще са имали щастието да бъдат оценени и да се грабнат наградите. И след това ние пък ще им пожелаем на добър път от тук към всички световни сцени. Както чухме в репортажа, срокът за участие в конкурса все още не е изтекал, така че всички млади надежди все още имат шанс да се включат. Да, след малко ще говорим за един нов фестивал за документално кино, много любопитен, но преди това ще се включим на живо от центъра на София. Преди това, излизаме от студиото, за да видим изложбата, подредена на булевард Витошка "Градът 2013". Изложбата има за цел да популяризира актуалните публични и частни проекти, свързани с развитието на градовете в България. Но как? Ще научим сега. От Весела Кръстева. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Точно така. Тази изложба представлява и едно обществено обсъждане за начина, по който изглежда не само столицата ни, но и по-големите градове в нашата страна. Тук на булевард Витошка, едно от най-обсъжданите от гледна точка на архитектурата места в последно време в София, се намираме с организатора и един от участниците, разбира се, в тези проекти, които са изложени. Първо давам думата на Венета Кръстева да ни разкаже какво представлява градът тази година, тъй като тази изложба се прави за трета поредна година. Да, за трета поредна година всъщност се организира изложба "Градът" от Градът Медиа Груп и от Столична община с активното съдействие на Националното сдружение на общините, камарите на архитектите, на строителите, на инженерите. Като целта е да направи един своеобразен преглед на актуалните проекти, свързани с развитие на градовете, с развитие на градската среда, с развитие на транспортната инфраструктура, актуалната тема за енергийната ефективност на сгради, нещо за което ще говорим след малко. И от миналата година ние даваме възможност да се експонира и проекти и проектни идеи на млади архитекти, завършващи или в 4-5 курс на водещите университети по архитектура, строителство в България. Трябва да отбележим, че тук има проекти, които вече са реализирани и такива, които са идеи. Да, реализираните проекти са на вече утвърдените участници в процеса на изграждане на градската среда, а идейните проекти са на младите професионалисти и участници в този процес, студентите. Изложбата вече предизвиква внимание. Ние застанахме точно тук до паното с енергийна ефективност, проектите свързани с енергийна ефективност. Архитект Николай Гълъбов каза, че това е много важен момент от изложбата. Защо? Благодаря ви за въпроса. Преди всичко нека да благодаря на Градът Медиа Груп и на Венета, която от години е един от стожерите и се опитва да помага за да се разработва тази болна за нас тема. Българина живее най-бедно в Европейския съюз. Въпреки че природата ни е може би най-красива в Европа, нашите градове и нашите сгради са далеч от най-красивите в Европа. И е нужно да се постигне една промяна и не мога тук да не кажа, да похваля Столична община и за тази инициатива, и за един конкурс, който направиха и който цели нашите панелни комплекси да се превърнат в едно привлекателно, удобно, здравословно място за живеене.
част от идеята на този проект на Столична община тук за това да превърнем жилищните си кооперации в нещо по-красиво е изложено като информация. Искам да ви попитам за връзката между културата и архитектурата. Вие ми споменахте нещо много интересно преди прякото ни включване. Ами, съжалявам, че така трябва да го кажа, но има много празни глави в управляващите ни, които не разбират, че средата, в която живееме, определя качеството ни на живот. Тоест, нашата култура, нашата архитектура, те ни формират. Те формират начина, по който живееме. Има една декларация от 2001 година на Европейската комисия. Накратко, архитектурата е култура. Това, което Европа смята. Една по-добра среда може да ни направи по-богати, по-здрави, по-щастливи, по-хармонични. И пак да кажа, Столична община извървя пътя си. Има безплатни проекти за абсолютно всички панелни сгради в София. Ще се раздават проектите безплатно на СРДК 5. Строителното разрешение ще е безплатно. Министерство на регионалното развитие предоставя до края на годината програма, която финансира до 75% от тези проекти. Сега просто трябва българина да събуди сетивата си, жителя на панелните комплекси, да отиде да си вземат проекти, да четат, да гледат. Просто е време вече да самите жители. Събуждането на тези сетива може да направи и тази изложба, която продължава до 25 октомври тук на Витушка. Сега ще събудим сетивата ви за един нов фестивал за документално кино, който ще се проведе от 10 до 17 октомври в град София. Става дума за първото издание на фестивала за документално кино Biting Docs. За тези, които знаят английски, е ясна шегата с заглавието. Произношението Biting Docs всъщност назвава понятието хапащи кучета, но прочетено написано се получава хапащи документални филми, може би. Така ли е Здравко Григоров, артистичният директор на фестивала? Здравейте. Да, ние по-скоро му казваме хапливи документалки. Хапливи документалки, добре звучи. Ами, не знам дали са хапливи документалки Нина и Петя, с чието филм пък ще бъде открито първото издание на фестивала. Филмът Ром Кихот. Хайде след малко да поговорим за него. Много интересен трейлър, много забавен трейлър, но с няколко думи нека да върнем Здравко към програмата, да каже горе-долу какъв подбор на филми има, какво ще могат да видят зрителите и въобще как се появява този сериал. Има някаква потребност на хората към документално кино ли? Да, има такава потребност. Хората ще могат да видят 19 заглавия, всичките са премиерни за България. Идеята е на нашето сдружение, заедно с Чешкия център в София и фестивал за документални филми за човешки права в Прага Един свят, с които работим съвместно. Те ще покажат част от програмата на тази годишното издание на фестивала в Прага в рамките на София Biting Docs. Само високобюджетни филми ли участват в програмата? Защото за мен пък винаги са били интересни и другите. Да, в никакъв случай не са само високобюджетни филми. Гледали сме историите да бъдат интригуващи за нашия регион и за Можем ли да назовем някои от темите, върху които се концентрират тези филми? Да, имаме така силно наболелия проблем с бежанците. Филмът е Прозрачно, една израелска продукция, след която ще се проведе и дискусия в Червената къща на 11 октомври. Какво е да си беженец в България? Засягаме, разбира се, екологичните проблеми с филма Стихиите. Ще има дискусия и след филма Стихии. Темата на прожекцията, на дискусията е какво мислиш ли екологично? Има филм, който е посветен на икономическата криза в Щатите. Филмът е Кралицата на Версай, който спечели наградата за документална режисура на фестивала в Сънданс. Дискусия за икономическата криза ще Няма да имаме дискусия за икономическата криза. Някои други от заглавията. Френският носител на наградата Сезар за документален филм Невидимите също е част от програмата. Тук вече ще има дискусия за правата на гей и лесбиан обществото в България. И с това изчерпваме дискусиите, 3 дискусии в рамките на фестивала. Добре. И другият въпрос, който ще бъде породен за интеграцията на ромите в България, вече Нина и Петя. Нина Пехливанова и Петя Накова са автори на филма Ром Кихот. Всъщност, това е един филм, проследяващ събитията в живота на 4 от обитателите на ромската махала в Кюстендил. Едно много особено място. Колата на Google Maps не беше допусната до там. Предполагам, че просто не са пожелали да влезат, защото може да се влезе свободно.
Никой не те спира, защо да. не са пожелали да влезат, според вас? Може би, защото са били българи тези, които снимат. И имат предразсъдъци, както повечето от нас. И всъщност ние за това влезнахме в махалата. Да, какво ви отведе там? И откъде дойде идеята за филм? Така, съвсем първоначално тръгна от мен, защото правих едно изследване за мой документален роман и част от хората, които трябваше да интервюирам, бяха в тази махала. Та опознах по-добре хората, живота там и идеята беше първоначално филма да бъде по-близо до книгата, а книгата е за протестантски пастор, изселен по времето на комунизма, там в Кюстендил и работил много самопожертвователно с ромите. Какво общо имат с това тези 4 герои на филма? Ами в последствие нямат толкова общо, просто се запалихме, това искаше да каже Петя, че тръгнахме от една идея и завършихме със съвсем друга. Какъв филм се получи всъщност? Да. Защо трябва хората да го видят? Ами защото си дадохме сметка, че повечето от нас не са били наистина в ромска махала, пък имаме някаква клиширана представа, много плоска, създадена от медиите. И всъщност там живота си е съвсем прекрасен, нормален и пълнокръвен и искахме да го покажем. Как се чувствахте на това място? Там, така, тъй като разговора ни е към своя край, но как се чувствахте там? Сприятелихте ли се наистина с тези хора? Успяха ли те да ви приемат? И мислите ли, че към днешна дата българите имаме все още предразсъдъци към ромите? Абсолютно се сприятелихме, чувствахме се много добре. И българите имат много предразсъдъци. Ние сме стакани от предразсъдъци. Какво научихте от тези хора там вие? Че животът е на всяка цена и той е вълшебен и трябва да живееш всеки миг, все едно ти е за последно. Добре. Това мисля, че е най-добрият финал на нашия разговор. А сега предлагам да видим трейлера на вашия филм. Прожекцията кога и къде? Днес заповядайте на премиерната прожекция 19 часа, Дом на киното Ром Кихот. Ето накратко какво ще можем да видим. Фестивал за документално кино от 10 до 17 октомври в Червената къща, Дома на киното и Евробългарски културен център. Отидете! България. Кюстендил. Ромската махала. Ние ще ви заведем там, където Google не влезе. Истории за любов. Мечти. Бедност. И надежда. Ром Кихот. Документален филм за безумието и мъдростта на една ромска махала. Да го покажем, ето, защото при нас вече е Иво Димчев, световен артист, така можем да кажем. Преувеличено ли е това определение? Ами повече европейски, колкото европейски. Тази вечер от 21 часа в Модерен театър, в рамките на седмицата на танцовото изкуство в София. Вие ще представите вашия нов проект, проект П, Project P. P-Project. Да. Какво представлява този проект? P-Project е той аз съжалявам, моят глас малко е особен тази сутрин. Това е един експериментален спектакъл, защото повечето ми спектакли са доста експериментални. Интересно ми е да изследвам различни формати на сценичната изява. И P-Project е един проект, който аз започнах с идеята да направя спектакъл, базиран върху един почти каталог. Обаче една седмица преди премиерата се отказах от тази идея и реших да го направя малко по-отворен и го нарекох P-Project и вкарах елементи, които повече от тях започват с буквата П. Като, например, поезия, пиано, пари, попърс, принтер. Провокация е добро. Да, просто нещата, които ме интересуваха в този момент, просто съвсем случайно започваха с буквата П и аз си казах, нека да отворим малко нещата, да не сме толкова фиксирани върху думата пуси, понеже така беше опасността и затова всъщност се спрях тази идея. На български? Пуси. Добре. Ще знаете. Не, аз пък не случайно така подадох думата провокация, да, казвайки, че използвате така думи, които започват с думата П, защото често си служите активно с голото тяло на сцената. А как ще бъде този път? С голото ваше тяло, да уточним.
Да. Тази вечер предполагам, че както винаги, специално с P-Project, нещата ще зависят много от публиката, понеже той е много интерактивен спектакъл. И колкото аз съм отговорен за развитието на драматургията на спектакъла, до вечер толкова и публиката ще бъде отговорна. Ама как я вменявате тази отговорност? Как въвличате публиката във вашите експерименти, уважаеми? Първо, аз предлагам много прости задачки. Те трябва да пишат поезия, която аз превръщам в песни. Аз се компонирам на пиано, без да мога да свиря на пиано. Също тези песни ги пея без да имам глас, както виждате. И те пишат поезия на два компютъра и затова те получават възнаграждение финансово. Аз имам бюджет от 1200 лева, които ще отидат в публиката под формата на малки хонорари. И хонорарите се варират между 20 лева и 300 лева. Да отидем да спечелим някой лев и ние. Да, разчитате на свободата, импровизацията, експеримента. Какви са рисковете обаче в това? Точно това, че нещата никога не са фиксирани и аз обичам да провокирам и себе си като артист, затова се впускам в някакви формати, които не съм правил. Аз такова нещо не съм правил. Това представление специално, това прилича на нещо между телевизионно предаване, концерт и интензивен курс по поетическо писане. Казвате телевизионно предаване. Какви експерименти бихте ни препоръчали ние да правим с гостите си, например? Бихме ли могли да използваме някои от артистичните ви техники, за да оптимизираме дейността на нашето предаване? Да, може, например, да променяте звука, да ги изненадвате, да ги посрещате голи, например. Да, това ще ми е интересно, между другото. Тази идея трябва да се обсъди. Сега, кажете ми обаче, дали сте представили този експеримент, спектакъл някъде другаде? Да, премиерата беше миналата година в Виена на Импулс танц фестивал, най-големият европейски фестивал за танц и перформанс. Те обикновено са мои ко-продуценти. Представяме също в Осло, в Брюксел, в Швейцария, в Франция. Може би около 15 различни фестивала съм го представил за една година. Другата седмица ще го играя в Ню Йорк. Преди 2 дни получих покана от друг фестивал в Ню Йорк, понеже те видяха, че имам само един спектакъл в Ню Йорк на този фестивал сега, седмица. И си казах, така ние сега ще го програмираме 3 пъти. Добре. И така че януари пак ще отида в Ню Йорк да го изиграя. Използвате различни средства, които са характерни за музиката, за театъра, за киното, за перформанс арта. Каква е целта на вашето изкуство? Използвате ги, за да направите нещо оригинално ваше си. Каква е целта му обаче? Вижте, основната ми... Аз исках да уча театър, когато бях по-млад. Имах късмет да бъда в едно експериментално училище на Николай Георгиев, 4 поест се казваше. И там интересите ми към театъра станаха много се размиха, в смисъл, че станаха много разностранни. Започна да се интересувам еднакво от много различни елементи, които биха се ставили. Целта е да се създаде някакво преживяване, което е много по-комплексно и да се извадим, да излезем от конвенционалното разбиране какво е театър. Иво, успех до вечера. 21 часа, Модерен театър, част от фестивала на танца в София, София Dance Week. Да, аз лично ще отида. Чувствам се провокирана, както се казва. Чувствате си и вие предизвикани да дойдете на същата територия и утре, след 9, денят започва с култура. Хубав ден от нас. Хубав ден.